започни френския отбор. Маел Мие. Ще видим Собрача, веднага след това и Катрин. Така че лека по лека се настройваме и за нашите момичета. В отборната надпревара влизат 8-те оценки от изпълнението на индивидуалните гимнастички, които могат да бъдат 2 или 3. Това е квалификация, освен за финалите и за многобоя, където ще влязат първите 24 по 2 от страна максимум. В отборната надпревара влизат и двете оценки на ансамбъл жени тази година. Форматът е такъв. За първи път този цикъл, Европейското първенство и квалификация за Световното първенство през месец октомври в Япония. Изключително, изключително важно. За някои квалификация за Токио опитват се да вземат квота, квалификация за световно, с отборно класиране, индивидуално, много, кой, разбира се, много неща. Започнахме много силно вчера с трите медала на ансамбъл девойки, така че се надяваме да продължи по същия начин състезанието за българския национален отбор. Имаше едно леко подбиране на Мае. Лошо залитане, ще отпадне и трудността с тяло. Шампион на Франция за тази година. Тя е от центъра в Монпелие и се подготвя при българската треньорка Александра Конова. И тук виждаме български почерк, както в повече.